Master и днес в този клип ще играем на Holy Shoot Play. Тази игра е нещо като Wood Football, само че е нещо по-готино. Не. Аз съм тези. Може и за Сицу Players. Хора, изгледа си много е готино. Само за някой. Не малко бъртваща. Като играем с същи герой. Не. Yes, it's a goal. Yes, да. Не просто удари лицето. Yes, it's a goal. Това май беше бързи. Гадни реклами. Това беше гол. Yes, it's a goal. Goal! Печелим. Хора, това беше играта Holy Shoot. Надявам се да ви е харесало. Дайте абонат или нещо друго. И Батмен.